Благодаря много. Благодаря за представянето. Аз леко се притеснявам, че съм първа, защото до сега не познавам добре формата. Ако говоря твърде дълго, моля да ми дадете знак, че трябва да приключвам. Ако говоря твърде кратко, съответно, че нещо трябва повече да разтегля това, което имам да казвам. Също ако тъмнея върху екрана. За мен е особено приятно да бъда гост на Студио Комплект и на срещите за дизайн Мелба, както всички ние обичаме да говорим по теми, които не са ни специалност. Аз не правя изключение да говоря за това, от което други разбират по-добре от мен. Пред тях самите предполагам, че сред вас има много художници. Аз съм филолог по образование и дългогодишен преводач по професия. И тъй като нещо друго правя, на мен ми е изключително интересна границата на езика в традиционния му вид, границите на думите и там, където те срещат неизразимото и трябва да преминат в образи или в някакъв друг вид изкуство, за да може общуването да продължи. Ако съм се насочила към дизайна, илюстрацията, образите, като това възможно продължение на общуването с други средства, това е до голяма степен, защото така, с музиката не можахме да се разберем. Благодаря ми на госпожа другарката Олга Иванова, която в една далечна година, след една година солфеж, каза, че детето много хубаво рисува ноти, много хубаво разказва за тях, но за съжаление нищо друго с тях не може да прави. Когато обикновеният език, български или друг, не достига, предпочитам да премина към другия език, който всички ние владеем, а именно език визуалния. И много често в средите на филолозите, изобщо на хората, които работят с думи, има един такъв страх, че напоследък езикът на образите, на визуалното иззема територията на думите. Колко да е нов този страх, той беше актуален и когато бях студентка, това беше доста отдавна. Така или иначе, съотношението между думи и образи е нещо, което е постоянно край нас. Вкусовете на публиката са толкова... Как работи това нещо? Вкусовете на публиката са толкова трудни за овладяване, както и ако човек се опита да заповяда на дъжда да спре. Това, впрочем, е илюстрация на Кирил Златков от нашата книга в История за краля и дъжда, в която има един крал, който по същия начин иска да заповяда на дъжда да спре, но за съжаление това не е възможно. Ето, насам ли трябва да го дам? Да. А това е като цяло публиката, която не се интересува от нашите концепции за това какво трябва да представлява изкуството, дизайна и заобщо кое трябва да има превес в една книга. Тъй като си има свои собствени задачи, свои собствени грижи и свой собствен вкус, което е лично право на всеки. Както се вижда от тази книга на Вяра Бояджиева, която също е била лектор тук, ако не се лъжа. Характера на всеки от нас създава и общата среда, в която се движим. И това всъщност е нещо много хубаво, защото без това бихме имали едни
сухи принципи, които да следваме и би било много предсказуемо всичко в изкуството. Но тъй като говорим за обичайни представи, първо исках да ви покажа нещо, което е доста в разрез с тях. Много често ние си представяме книгите като двуезични. Тоест, от една страна има текст, от друга страна има илюстрации и едното е като превод на другото. Разбира се, обаче, илюстрациите могат да говорят и сами по себе си. Тук преди около 2 месеца е говорила унгарката Жужана Блашке, която представя точно темата за книгите без думи. И тогава си говорихме с Жужана, че всъщност книгите без думи са като музика без текст. Напълно достатъчно, за да се бъде разказана историята само по един начин, само с образите. Вместо, както сме свикнали в детските книги, да има и изображения и илюстрации, те да разказват две паралелни истории. Това специално е от книгата без думи на Калина Мухова "Балконът", която е по стихотворението на Атанас Делчев със същото заглавие. И в нея изцяло изображенията, илюстрациите разказват една история, която, разбира се, е малко по-дълга развита на стихотворението, което е в основата й. Книгата, между другото, беше селектирана за илюстраторската изложба в Болония, тъй като ме помолих Бояна Яди да кажа нещо и за този панаир на книгата, който е може би най-голямото средище на културната индустрия в областта на детската книга в света. Това е изключително престижна изложба, в която около 3-4 хиляди художници участват всяка година и около 70 от тях биват избрани за изложбата, и Калина беше една от тях. На следващата или последващата година пък спечели Special Mention в една от категориите на Болония Рагаци. Грешка. Така, добре. Ето, това е друга илюстрация от същата книга. Това е книгата, с която спечели след това Болония Рагаци. Тя е в издание на Каникула първоначално. Но ако книгите без думи говорят само на езика на образите, това не означава, че те са лесни за разбиране. Като цяло идеята на книжната индустрия в това момент, в настоящия момент, е да ги промотира като начин да се избегне многогласието, като начин да се избегне прекалената трудност в общуването на различни езици. И точно заради това в Болония има, да речем, всяка година специално състезание, конкурс за книги без думи, Silent Book Contest. Ето, това е една от книгите, които са го спечелили. Там участват хора с непубликувани книги, като тези от тях, които спечелват, могат да бъдат издадени. Част от идеята на промотирането на този вид книги е, че те биха могли да помогнат на деца, емигранти, на деца, които не знаят езика на съответната държава, да могат много по-лесно да влязат в историята, да имат какво да четат. Също така, разбира се, на едно място като Болония, което е многоезично и събира хора от цял свят, и принципно книгите, които са с повече текст, представляват трудност за издатели от други страни. Разбира се, езикът на илюстрацията е този, който най-лесно бива разбран, но това изобщо не означава, че това са лесни книги, защото това е малко като да свириш на една струна. Нали? Всяко изразно средство предполага
стремеж към виртуозност на него, и в нея има и лесни и трудни за разбиране неща. И мисля, че книгата на Калина е от тези, които са особено виртуозни. Стандартната представа за книга включва илюстрацията като един вид буквален превод на текста. Това виждаме в книгите за най-малките, там където обикновено имаме на едната страница, примерно, пате, на другата думата пате. На едната страница пише жълто, на другата страница има жълто петно, но дори там този превод никога не е съвсем буквален, защото освен жълто имаме и петно, освен пата имаме примерно гумено пата или истинско пата и така нататък. Ето това примерно е пример за една книга, която по-трудно би могла, на пръв поглед е точно такъв тип. Вляво пише понякога Елена има нуждата да се почувства сама, а в дясно е нарисувана, предполага се, Елена, която е сама. Но в същото време това не е, като преводач бих казала, че това не е единствения възможен превод на тези думи. Не само на български, не само тези, които владеят френски, сега ще ме поправя, че не се казва, че по-добре е можело да се изрази, а и на езика на образите. Значи, по същия начин, като вдигнем капачето, виждаме и ето това изображение, как точно се чувства Елена или какво си представя, какво е вътре в главата й. Тоест, има много неща, които не са буквални, не са предметни, като мисли, въображаеми истории, абстракции, да речем, които затрудняват доста представата за книжния образ, за илюстрацията като буквален превод на нещо на езика на образите. Тези две илюстрации са от на предстояща книга на Точица, която се казва "За какво мислиш?" на Лоран Моро. Другия проблем с превода на текста идва, когато започне история. В историята има много действия. Т.е. обикновено книгите, които разказват нещо, включват изключително богат набор от неща, които могат да бъдат илюстрирани. И тогава много интересен процес от общуването с художниците ми е да видя какво точно биха избрали да илюстрират. И как точно биха искали да предадат действие или случка или поредица от неща. В тази точно книга, "Вкусна география", която беше илюстрирана от Али Маркова, на мен ми беше особено интересен момент в избора на художник, нейният начин, по който рисува процес на готвене. Тоест, тя има един максималистичен подход да нарисува едва ли не всичко и да успее да го свърже в тази изобилност от действие в нещо като почти кинематографична наследствие от действието, домата, който стига до своя странджански вариант. Или разказа, който върви от писателя Любен Петков, това между другото, който разказва на децата за Странджа и за нейните легенди. Алия тук в цялата книга разказва в една и съща илюстрация различни моменти, които се случват от самия сюжет. И те обаче в сюжета се случват последователно, а в илюстрацията се виждат едновременно, но може да се очертае и път на окото,
който да следва, който тя да зададе. Ето тук го е задала с номерация, а тук с ето това движение наляво. И друго нещо, което е особено интересно в този тип илюстрации, които са така максималистично вадещи много неща от текста, когато в тях има и нещо друго, нещо допълнително, което в текста го няма. Тоест има някаква закачка, която остава за откриване само на читателите на образния език. Само при внимателно глеждане. Защото първата реакция е да прочетем в илюстрациите това, което сме прочели в текста, но винаги има и нещо различно. Разбира се, това е комиксовия вариант. Ето тук е в книгата Орела, Дръбецът и Капчукът на Ана Цочева. По същия начин комиксите следват различни части от действието. Друго затруднение, което се налага, когато искаме да вкараме абстрактни понятия. И абстрактните понятия да станат разбираеми за децата. В случая Миглена Папазова е имала за задача да направи да даде визуален превод на неща, които хем могат да бъдат всякакви, като израстване, да речем. Или въображение, в случая с корицата на предизвикателства на напреднали, но да им даде превод по такъв начин, че да не спира детето да си представи, че това би могло да бъде казано и по друг начин. Тоест, това е една игра за писане на приказки, в която картите са отделните елементи от вълшебната приказка. И детето трябва да им измисли свое съдържание. Тоест, илюстрацията има за цел да подскаже един от възможните пътища това да бъде изтълкувано, но без да спира детето да знае, че това не е единственият начин, по който може да продължи. И мисля, че се е справила чудесно при това да обедини много различни теми в обща стилистика и да го вкара като елемент от цялостната игра. Но по принцип в такива задачи е много трудно да се овладее единството на дизайна, тъй като не само думите и образите говорят, ами на практика всичко говори във всяко едно издание. Не само говорят не само изображенията, не само думите, говори примерно обемът на една книга. Също е много важен за това как ще бъде възприета, дали ще е малка книга, която е за по-интимно четене в домашна обстановка, дали е някакво голям фолио формат, който е за общуване с група деца в училище, какъв е процесът на разгръщане. Ето, примерно, това издание трябва човек сам да му открие къде е текста, къде са илюстрациите. На пръв поглед изглежда съвсем абстрактно и едва когато го разтвори, може да намери текста и тези илюстрации, които са по-скрити, по-внимателно изпипани. Тоест всички елементи биха могли да говорят и ако ги оставим да говорят едновременно, би се получила какофония и бихме се изкушили да максимизираме всяка една от страните на книжното тяло, но тогава ефектът би бил по-скоро ето такъв, като в един оркестър, в който всеки инструмент иска да свири соло едновременно.
Тези илюстрации са от предстоящата книга "Мил домашен комар" с художник Ясен Григоров. И щастие в тях няма такава опасност, разбира се. Благодаря. Това е друга книга на Ясен, който също има една от наградите в Болония, само че за книга към женевското издателство La Joie de Lire. И мисля, че той разказва една много мила история, как всъщност е успял да направи тази книга и да постигне този успех в момента, в който се отказал от строгите правила в хармонията и в изпипването на всеки един детайл и е започнал да съчетава на пръв поглед несъчетаеми неща, както тук виждате различните крака на това животинче. Това означава да намери човек нов вид хармония от различни елементи и да може да види начина, по който си говорят различни части от визуалния свят, т.е. да намери неочаквани родства между тях. Ето тази книга пък показва един друг подход за смиряване на множеството гласове около една книга. Тук Сияна Захариева от "Още един ден в музея" имаше изключително трудната задача да обедини в една книга голямо количество оригинални предмети, които се срещат в музеите и които трябваше да изглеждат така, както си изглеждат по принцип. Плюс картини, плюс помолихме и герои да вмъкне, за да има и сюжет в книгата, т.е. да има нашето задание с автора Тодор Петев беше като рецепта за визуална катастрофа. Тъй като обикновено тези неща са несводими по своята стилистика. И ако някой от вас има дете в прогимназията или пък в началния курс и е поглеждал учебници, вие вероятно знаете как изглежда всичко това. Геройчета, картини класически, различни предмети. Не са виновни хората, такива са изискванията да бъдат включени оригиналите, но тъй като ние нямаме вземане-даване с МОН, можем да правим каквото искаме и Сияна избра един прекрасен начин да обедини всички тези неща, без да изпада в визуална какофония. Тя се лиши от цвета. Т.е. накара цвета на предметите да замълчи и превърна всички предмети в контурни. В случая това са илюстрации от Злати Бояджиев, които присъстват със свои, те са разпознаваеми, реалистично пресъздадени, но присъстват само със своите контури, за да могат да бъдат обединени без да извършим някакъв грях спрямо добрия вкус и паметта на художника. Между другото, Сияна е отличен колорист, но в случая се наложи да спре тази част от своята работа, да я тушира, за да може да обедини и да играе повече с неща като композиция и визуален разказ по друг начин. Другият начин за разказване, обратен на това, което говорихме с максималистичното, комиксово следене на различни части от историята, е обобщаващия, когато образът се опитва да улови най-важното в една история и да действа по-скоро като негов символ, като знак на текста, към който се съотнася. Такъв подход е
избрала Миглена Папазова в Кратки приказки за досънуване, една книга, която вече съществува на различни езици. И в нея, ето това беше изданието, което ви показах за малък мащаб. Ето вижте как говори мащаба и колко различно, когато е толкова голяма. В нея, в съвсем мънички, като изрязани буквално илюстрации, тя събира в един образ, в един символ буквално, целият сюжет, който е на дясната страница. И идеята е за съвсем по-скоро една картинка, която да се запечата в ума на детето на заспиване, след като е прочело историята. Ето това пък е от Милена Вълнарова към същността на слона, една илюстрация, която показва направо в резюме основната идея на книгата, за това какво да си представиш да си някой друг. Освен това, което говорим, много важно е това, което не казваме. Мила Янева Табакова тук имаше за задача да направи една книга за отсъствието и в тази книга работят както нарисуваните неща, така и негативното пространство, това, което не е нарисувано в случая, това, което липсва в снопа светлина върху канапето и начина, по който този празен сноп светлина пребива в бялото пространство на съседната страница и изобщо в белите полета, като това ги прави значещи. И понеже говорим за мълчание и за отсъствие, исках да кажа, че има и последен начин, по който думите могат да се съотнасят към образите. Тук думата, която присъства върху това изображение, е музиката. Т.е. понякога между думата и образа има разстояние, има отсъствие, има не просто липса на превод или обобщение или закачка, а има това пространство, което има между два образа в поезията. И това всъщност пространство е пространството на метафората. Пространството, в което читателят е оставен сам да стигне между двете представи, представата за крясък и представата за музика, за да може да усети онова, което в самия него е неизразимо, това, което в самия него е между крясък и музика. И това, според мен, е поезията в книжната, не илюстрация, в онова пространство между думите и образите в книжния дизайн. Това е от Когато искам да мълча и така, аз много се радвам, че тази книга, която ми се струваше изключително трудна за читателите, всъщност намери много верни последователи през годините. Благодарна съм на Антон Стайков и Свобода Цекова, които избраха за лице на българския щанд в Болония тази година. И мисля, че всъщност най-важната среща между думите и образите е срещата с онова, което обичайно остава неизразимо и единствено някъде между различните ни опити да го кажем и да заглушим ненужния шум около него може да бъде достигнато. Благодаря, извинявайте, че прекалих време. Благодаря ви.